Днес на 21 януари честваме народен празник – Бабин ден. Това е празник на бабите, на жените, които отдавна, много години преди са принимавали малки деца. Принимавали родилки, бременни жени и давали нов живот, ново щастие, нова радост във всяко семейство. На този ден родилките, които имат по едно, по две, по три деца, да речем, те, които са раждали при тази жена, при бабата, да речем, избират се в такива малки групички и ходят при бабата с такъв байрак, му се вика на български, с зеленина, която е винаги зелена, която означава вечен живот, с малко вълна, която се слага на детето, бабата благословлява за топлина, за берекет, с това, което вече са ни окачили, когато ходихме при бабите, всяка една баба нещо завързва на байрака, за до година пак да дойдем да го поздравим, да ни го забравим. А жените носят хляб, задължително варена кокошка. Това е атрибута на всеки българин гагаузин на ден днешен. Носи се кърпа, сапун и дарове, които всяко от жените искат да подарят на жената в този ден. На тръгване, когато тръгваме да ходим при бабата, отиваме на извора и взимаме чиста вода от извор, за да ходим да го измием, да й полеем вода на ръцете и на тези ръце, които са приемали децата. Сколько капель в этой воде, столько и деток в этом мире. Я очень благодарна, что устроили мне такой праздник. Это даже не знаю, передать невозможно словами. Столько эмоций. Спасибо всем.